Здравейте хора, днеска ще правим видео на Brawl Stars с пропавката BG. Ако ви е хареса... Да, ако ви е хареса клипа, искам да лайкнете, сабскрайбнете и това е интрото. И определено не е супер кринж, да знаете. Точно така. И мисля това... Да ви хареса това интро, не знам. Продължайте с клипа. И продължаваме. Дай са, дай реди, бе. А така. Давай, реди, бе. Брат, тук няма се бавим, имаме ограничено време. Много ясно. Аз търся математика. Аз между другото, буквално Джак е бронз 1 и играе 20 ранг. Добре, а Джак си... Да, пък Джак си е Джак. Джак има ли? Напомени 25. Това не мисля. Латам това не мисля. Джули. Сигурен съм. Брат, дай се скрим. Да, брат, какво не написваш и тревата, брат? Мен ма хитна 2 пъти подред. Да, той бе 500 на патронче. Много е гадно, като код почне бие по 1000 на патронче. Да, брат, моя бие. Това, брат. Не мърдай. Мори ми, Бедризен! Ще да мърда, бе. Мори ми, Бедризен! Изчакай, топ 4, окей? Топ 4 защо не е? Щом на топ 3 Не губим? на топ 5. На топ 5, нали? Мори ми, Бедризен! Аз стоям, че не се... Мислим еднакво. Добре, никой не ни е видял майна. 4. Още 3 номера. Ариди, минули ми. За доброто на всички ни. Аре! Don't mess with the whistle! What the f*** was that? Не мърдай. Как живееш? Не е третия. Не ще сме човек, който ще умре. Взем купа на долу, брат. Чай са, дай да си вдигна няколко купи с някой идиот. Ready for duty! Да. Ще правя дайна джампове, брат. Тук ще се научи да правя дабъл джамп. Да, гледахте как правиш дабъл едит. Ще да кажа. Давай. Брат, най-опасното нещо да видиш как пише над някой снайпер октоподче, нали? И ти прави дайна джампове. Да, брат. И ти си просто Норми Бадризан. И цялата игра в буни, брат. Дай ме. Мама. Окей, 4. Брат, так, какво ти направи? Ще тънна, ма. Чакай, дай да си кемпим. В различни бусове ще бустове, ако изгърбят или да изгърбят само един. Браво. Нали осъзнах, че в момента играем на 20 някакви там. 25. Не дай да първи. Ля бомбуван тачки. Така. Чай са, всъщност ти мърдай в ето малкия буш там. Оня? Не, чакай. Линкс, не мърдай, което да става да мърдай. Но само такива случаи. Ясно. Дет. Найс, топ 3. Взимай, брат. И 8000. Окей, да не знам.
Дай на джамп! Можеш и да се сейваш, дай на джампа. Добре. Това не е лошо нещо. Върнах си купите. Окей, аз направих някакъв рандъм квест, който дори не знаех, че съществува. Много ясно, Само си отворя тук стардропчето. Епик. Брат, днеска му са падна на този вързия броер. Аз си мислих, че е някакъв пореден скин, който няма използвам и изведнъж бам. Лили, брат. Лили е много добър броер, трябва да разсъкваш. Аз дори не съм ви качвал излък. Окей, давай. Как не го направиш втория, Ай, мама. Правиш трети джамп там или как се казва, 3 джампа. Не може. Брат, просто вижте Чакай, ти обмисля. Да, важното е ти да живееш сам. Окей, чиса. Чакаме топ 4. Чакаме топ 3. Чакаме топ 2 и правим топ 1. Топ 4 ето са. Сега си игра, брат. Ама това е игра. Не съм толкова. Да, дойде с много бързо. Беги от тук. Беги от тук, мене с снайпер. Не, тук съм. Това беше изи кил, брат. Мамка ми. Защо не ми стреля героя? Защо героя не ми стреля? Някой ще ми каже ли, защо не ми стреля героя? Защото нямаше амуниции. Чай са. Така, гледаш ли? Първо място, после правим второ, после правим трето, после правим четвърто. Трябва да направиш четвърто. И тогава се това между другото не ми беше цел да го направя като дабъл джамп. Джамп. Пича, не го мислям. Откраднах ти кутията. Ай! А сега важното е, че ти взех една кутия. Стига плаче, бе. Мъж такъв. Мъж такъв. Ти не ме виждаш. Не умрях. Не толкова. Да ротейтна. Аре, зарвайте и се. Буквално пича се казва мама. Бомбата. La bomba clat is my sunshine. Is my sunshine. О, не се умрех. La bomba clat. Ашико. Бай-бай. Гледаш ли просто колко сме мъртви сега? Is my sunshine. Аз съм убих! Не се самоубих. Или жив ли съм? Набих му демидж. О, брат, това много ми помогна с рейдж включването, да. Не, няма само той няма да игра. Кога го качвам това голд едно? Surge Protector. Той колко купи е? 21 ранг. Леле, вай, шивото не Ама пия. съм добър с него, бе. Просто не мързи да го качвам. Много ясно. Много ясно, точно. Мисля, че първият е 25. Кога ти е 24 ранг? Потя си супер много, нали сте да го качиш?
И поредният ти 25 ранг. Изобщо не се занимаваш за това имаш 30 да пусти на 20. Добре има, брада. Ай, не е възможно да умра. Аз да умирам, не е някакво. Беше много смешно да умра. Don't mess with the whistle. Oh, crap. Четири. Защо? Защото сигурно искам да победя към 27-ми. Ама да, ама въпросът е, трябва да играеш с някакви по-ниски ранкса. Добре. Но така казваш, няма проблем. Добре. Това са кренки. Не, никой шанс, брат. Това е най-тъпия герой според мен. Не, тук. Ще игра с Хабиби. Хабебе. Хабиби, кошмар. Ако не се абонирате за неговия канал и за моя, Ще ви взям краката. Ще дойда да прегръща и ще ви взям краката. Някакъв мотрови колоса. Ана Кул хляб. Виж, моята казва Ана Кул хляб. Аз се напуща с хляб, това казва със сигурност. Виса. Аз съм зависим. Аз се напуща. Yes, взех си удара. Но, умря, ясно. Аз съм... Вау! Да бъдем скачам на главата. Аз съм жив. И то ще Хабиби. О, на мен е динамит съвсем пауър. Спокойно. Дишай и издишай. Аз само тренировка. What the fuck, да прави бомбардировка. Казах само държам бомбардировка и. Казах ни бомбардировка. Това представя. Не знам какво е. Чубой! Вярвай ми. Втори удар мечо. Или почва твой. Ако искаш, изчакай. Това беше много. Ама да, майка ми направи нищо, брат. Брат, да. Ти да се затвориш прозорец. Честно, видя нещо. It's party time. Хабиби. Брат, аз не исках най-добрата тактика за Хабиби и за твоя сърч. Значи, аз го бусам назад и му скачаш отгоре. Да, брат, и то е просто Хабиби. Това се казва Порше. Това се казва Порше. Това се отпу Порше, брат. Бам! Бия по 2 демидж. Омага, брат ми беше умрял. Поршето е на мен обаче. На мен са ми други двама. I found 3 box. You found 3 box? Туретка. На протинетката. Емили бабетката.
Ела тук при мен. Не мога. Хладилник съм, брат. Там някакъв Нека съм хладилник. добил хладилник. Ама аз трябва да имам супер, за да му скоча на главата. Аз трябва да имам супер, за да му скоча на главата. Дай, лампи 3 кодс, лампи 30. Лампи 60 секунди. Лаги, Том. хаби. Окей, Челикс. Ту. О, не. Найс. Сега ще съм мъртъв. Don't die, my brother. Please don't die. Тише. То загина. Кеке упор. О, мага, качих рано. Я познай колко съм. 555 купи. Не, брат, аз съм 26 900 точно. О, да, верно. Хабиб! Хабиби. Брат, ти с Хабиби и аз с Surging Rage. Брат, I am sad, bro. I am sad. I am depressing. Гледаш какъв О, хитнах! Брат, Гералт тупо линес. Хора, пишете в коментарите дали играете в Fortnite. Най-вероятно не, защото Fortnite умря, буквално умря. И като казвам, че умря, смисъл те ни правиха и гроб. Supercell ми направиха гроб. Supercell направиха гроб на Epic Games, брат. Аз много обичам като ги замервам и тя просто. Джаста просто и те умира. И го хитнах го! Хитнах го! И си зарних пауъра, брат, само щай да оцелееш. Само изчакай да оцелеш. Ако те убият, брат. Какво ти става? Аз си ми свалил купите, аз съм то пребил. Аз съм топ. Чакай малко, само се загубят динамита. Динамит. Къде ме динамит? Динамит. Не, че качвам го още едно. Брат, защо ти само 7 пауър левел? Ай, такъв висок ранг. Еми бъд, защото като съм бил преди и съм... аз тук ще го качих 8, брат. Нали, аз тук съм експерт на експерт. Да, ама не можеш да дава иначе, нали? Това беше левел, там е 13-12. Какво? Макс левела къв беше. 11. Няма да се доберете до диамантчето. Точно това Сега направих. трябва дължат ни капа. Тя, че сме в центъра и двамата сме се търпи. Ай, майка ми. А, мамка ми. Yes! That's smart! Аз съм пръцнал, аз съм те преди. Аз съм пръцнал, аз съм те Моя преди. динамит си изпусна камъка и му падна жълче за... Изпусна ли си ги? Не, че брата се отбил си добил с динамита. Бърз ли си, бе? Овче сирене. Овчигъс. Бам. Овчигъс. О, брат, ти скача ли? О, ударих го, брат. Хабиби! Добре, брат, вземи Хабиби. Доста по-добър си с Хабиби. Ай сега, брат, последна игра. Сега че им правят Аз тухан. си ме осрал, аз с теб съм те осрал.
Аз съм я загубила, аз така сега казвам. Ама вие има Джаки, коя ще ама спасти като Sugar and spice. ще ме спаси, ще си забие пор машината в главата. Като ме щупиш ме пляска. От 200 път на динамит му набих днес. О, брат, това му мина. Брат, вижи какви са зайци, брат. Брат, вижи как ти скачат просто какви зайци. Ман! 3 милиарда, 5 милиарда. 3 милиарда. Къси ходи? На мене? О, Ники! Брат, това е милиард! Не, ти не си с Ники, брат, аз съм БГ. Това ще разбере, че съм БГ. Ники! Ники! Убей Ники! Брат, аз не съм лидер да види. Той ще ми разбере, че ще беге, брат. Трябва да му пратим френдър квист на него. Трябва да пратим френдър квист на него. Аз съм кой направи писа Кинг Гейм. Ники и Йорго без аз съм Спайпър, не. Давай, да, о! Трето място изминаваме. Я го прати на Ники и му прати френд реквист, това така. Къде е Ники? Не! Искам да му видя акаунт. Брото е 25 купи. Искам да му видя акаунта. О, Ники е спечелил! Ники да бейс! Ники винаги ще те помня. Има само един 26 стран кола. Брат беше Монки, какво изчакваш? Как да не изкучи? Брат, Ники винаги ще те помня, ако гледаш това видео. Помничам. Не, шегувам се. Да си жив и здрав, Ники. Ако верно да си жив. Да, брат. Как ме убива, брат? Да, едва ли му. Аз съм толкова причала от Ники. И аз по същия начин. Аре после едно в едно, където се едно в едно ване с динамит. С динамит? Та ще правят дай на джемпове, ще ще тонна. Ти знаеш какво си играеш? Давай. Бай. Бам! Get alive. Абе, чай, аз се че те са ботове. Не, брат, ти са ревайвна и ще ги си тонна. Сега гаджета ще го използвам върху кутийката. Хихи. Ай, ще тоне ти. Пиче остана от 131 евро. Where are you? Чакай, аз искам да го фрезна и да го убия. О, взехме 4000. Let's go! Let's go! Много 8,5. Ами, това ми се от видеото. Ако ви е харесало и се абонирайте.
гледахте и харесахте клипа с лайкчето нагоре. Ако не сте го направили, ще ви взям краката през нощта. И Павчо ще ме подкрепя. Ще дойде с мене. Точно така. Ще ми взям ръцете. Точно така. Ако не лайкнете, той ще ви даде ръцете, аз ще ви взям краката. Така че не рискувайте. Имате 20 И също да абонирате за ProPuff.bg. Какво? Нали? Да, това да не го забравя. Абонирайте се. Защото ако не се абонирате, ако се абонирате за мен, но не за него, той пък ще ви издаде и краката и ръцете. Да, и главата. Точно така. Ще оставите само с тяло. Така че не рискувайте. Абонирайте се и за двата канала. Така че, ако искате, така да не, ако искате, а се абонирайте, защото да не рискувате сега, за всеки случай. Нали? Много ясно. Да, това ми се да видеото. Ако ви е харесало лайк, ако ви е харесало пак лайк. И бай-бай.